Жалко и за... Да, но въпреки това, за мен изпълнение. беше много голямо удоволствие да наблюдавам тази композиция. Музиката на Селин Дион, гласа на Селин Дион е изключително въздействащ. И абсолютна наслада беше. Сега влизаме в... рязко сменяме темпото. И стила. И стила. Маргарита Колосов. Танцови стъпки, комбинирани с трудно с уреда, даже две. Интересно лаване от рисков елемент. И стабилно изпълнение за Маргарита.